Привет в по-късното шоу. До мен сега е българинът, поставил два рекорда на Гинес. Преплувал е 32 езера и следващата му цел е да се прибере от Грузия до Варна. Плувайки. И всичко това го прави не за чест и за слава, защото има едно невероятно голямо сърце. Представям ви Теодор Цветков. Добре си дошъл. Благодаря. Изключително много се развълнува, когато разбрах твоята история, това, което ти правиш. Днес имах разговор с Вера Маринова и си говорихме за свръхчовеците. И сега пред себе си имам още един свръхчовек в твое лице, защото това, което ти си направил, наистина е невероятно. Даже не знам точно откъде да започна. Може би от двата рекорда на Гинес, които имаш. За какво са те? Ами едното е, един първи рекорд е за преплуване 10 км с една ръка. А втория е, ме поканиха да участвам в него, той е мащабен рекорд за 10 км бягане в 24 часа, като хора от цял свят се включиха в този рекорд. По-впечатлен съм, ако ми позволиш, от оценката от плуването с една ръка. Защото това ми се струва, на мен ми се струва невъзможно. Как се подготвя човек за това нещо? Ами с много тренировки, даже при самия рекорд аз бях контузен. Предполагам, че това... доста по-нацепената ръка е правилната ръка, нали? Да. Тя е инструмента на уръдието на труда в случая. А тренираш? Ти не, само с нея не си сменял ръцете? Дясната ми ръка беше завързана за тялото и само с лявата плувах. И това беше за 5 часа и 15 минути без прекъсване. Успях да поставя този рекорд на Гинес. Бе, каква е подготовката за това? Разкажи ми, какво трябва да направиш, за да се случи? Ами, за този рекорд бяха всекидневни тренировките, като трябваше да започна от плуване на 1 км с една ръка, после да увеличавам на 2 и така постепенно, като пробвах 2 седмици преди това да изпълня 10 км с една ръка и тогава се контузих и контузен поставих този рекорд на Гинес. Контузен го направи? Да. А защо го направи всъщност? Заради рекорда ли? Не, рекордът ми беше мечта, но главната цел беше за фундация Александър Русев, която за деца с увреждания имат за цел да построят вонно-рехабилитационен комплекс. И това беше главната цел. И... Да разбирам ли правилно? Ти си човек, който разбира за кауза, вижда, че някъде има проблем и за да намериш решението на този проблем, ти правиш абсурдни неща, като това да преплуваш с една ръка, да тичаш километри, за да можеш да привлечеш вниманието върху себе си и през останалото време ти да говориш за този проблем. Така ли? Да, разбира се. Абсолютно безкорисно го правиш. Да, без да искам нещо за замяна, по-скоро да привлечем колкото се може повече млади хора и като цяло хора да разберат задаваната кауза и, да може, и те да помогнат, защото никога не знаеш кога ще попаднеш в положението на тези хора. Друг рекорд, който си поставил, 71 часа плуване без прекъсване. Смисъл? Смисъл, че тази година не се осъществи едно друго плуване, което беше при плуването на Чистомирно Черно море. И трябваше да направя нещо за благодарност на екипа и посветено самото плуване на екипа ми, на спонсорите, на всички хора, които са ми помагали през всички тези години. Беше да плувам 72 часа, но в крайна сметка стана 71 час. И... Някои хора купуват картички и шампанско, за да благодарят. Ти си преплувал 71 часа. Да, и беше изключително трудно благодарение на екипа си. Разкажи, там 70 часа, наистина ли ти не спираш? Спирах, нали, в това много хора трябва да разберат, че нон-стоп плуването не означава да не спираш 71 часа. Аз това разбирам. Ти се храниш с въглехидрати и електролити в течен вариант. Като... Но си във водата, докато във се храниш. Във водата, да. Изпиваш ги, то става около 10 секунди някъде и продължаваш. Това ти е паузата за тези 71 часа, значи няколко хапвания си имал, най-вероятно. Колко ядене? На всеки 30 минути приемах тези въглехидрати и електролити. На всеки 12 часа първото ми хранение беше една шепа топъл рис и продължих веднага. На следващото хранение беше тортила питка с шунка, кашкавал, авокадо. И това го изяде за 10 секунди ли? Да, то са хапки, 2-3 хапки, защото не мога да се надумкваш с храна. Да. На третия ден пиех крем супа, пилеш крем супа. Но това си е цел пансион, врачи. То звучи супер, това нещо. Добре, ще ми позволиш да те питам за другите неща, които човек върши, освен да яде по време на тия 71 часа. Това как се случва и ако това стане за 10 секунди, вече не знам.
Не, става за повече секунди, но... Не спираш. По голяма нужда не ми се случи. Е, няма как да спре, защото ще си изцапаш гащите. Аз в морето не мисля за тия неща, ако трябва да съм честен. Даже тя допълнително тяга би трябва ти да даде реално победа. Еми, възможно е. Сега си колко време е стискала. Какъв напън имаш. Добре, а все пак това е едно изключително, шегата на страна, това е едно изключително изпитание на духа най-вече. И има ли моменти, в които да се пречупиш просто? Много хора трябва да разберат, че човешката воля е без ограничени възможности. Да, има моменти, когато единствената възможност е да се откажеш, но ако имаш смелостта и куража, направиш още една качка напред и се обърнеш назад, ще видиш, че вече си свършил. И минаваш през много критични точки, които трябва да превъзмогнеш не само физически, но най-вече психически. Трябва да си подготвен за психическата болка, която минаваш през 71 часа. Трябва ли човек да медитира? Ти медитираш ли? Не, не медитирам. Пробвал съм се, но... Той е с натрупване това медитацията. Използвам различни методи и много хора ме питат, нали, как издържам тези 71 часа. На това плане аз по време на тренировките бях стотици, даже хиляди пъти на тези 71 часа плуване. Бях го изиграл много пъти в съзнанието си. Това е моя начин. Сега ново предизвикателство има пред теб. Ти си го намислил и измислил. То се нарича Черно море, чисто и мирно. Какво е това? Ами, чисто ще вземем проби по цялата дължина на Черно море, защото навлизат много пластмаса в Черно море и мирно искам да убедим всички нации около Черно море да бъдат спотени, защото трябва да оставим нещо на бъдеще поколение след нас, да видят красоти на Черно море, защото... Това ми се струва много сложна задача, като говорим, че на Черно море бряг има и Русия. Как ще бъдат мирни страните там? През тези 5 години всички ми казаха, че е невъзможно, но стават и невъзможните. Тоест... Невъзможното е само дума, така че аз вярвам. И... Вдъхновяващо е това, което правиш и говориш. Добре, за да се осъществи това, тук вече не става въпрос за плуване, нали така? Не става въпрос за нещо такова, за експедиция, усещам, става въпрос за плуване. Ще плувам 2 месеца, в продължение на 2 месеца, всеки ден без прекъсване. И ще изменявам около 20 км на ден, като цялото разстояние 1150 км. И това е нещо, което е наистина много трудно. А за това подготовката ти ще бъде ли по-различна от тази, която си правил до момента? Да, със сигурност ще бъде по-различна. Говорил съм с много хора от други държави и в зависимост дали ще намерим спонсори за осъществяването на препоните на Черно море и така и подготовката ще бъде много по-натоварваща и също така в подготовката им влиза препоните на Мраморно море, което е 280 км за 7 дена. Това защо? В част от подготовката им за Черно море. А това ти е само подготовката, да преплуваш Мраморно море? Да. А ти ходил ли си на уроци по плуване? Къде си го учил? Ами сам се научих да плувам. Преди 5 години, в края на 2017 започнах да плувам. Беше изключително трудно. Ходил съм с насълзен очи на тренировка и преминах през много гадни моменти, които те карат да се откажеш, но аз имах цел, мечта и до ден днешен отстоявам, на 27 години съм, до ден днешен отстоявам позицията си на несумения мечтател. Човека, който отказа да се прави. А когато си в открито море, със ледената вода, как се справяш? И то продължително по унайде да влезеш, нали, шока, тялото ще го преживее някакси, но това продължително... Как се справяш това? Ами с много тренировки, вани, студени душове, различни плувания в открити води, където водата е по-ниски градуси, но най-вече човек трябва да наблегне психическата подготовка, защото това събарят абсолютно всички спортисти, според мене. Ти игнорираш болката, така ли да разбирам? Ти просто не мислиш за нея. Ими трябва да се игнорира, не трябва да мислиш за болката, трябва да мислиш за позитивни. Кога дойде някаква негативна енергия или мисъл в съзнанието, трябва да я отритнеш. Я ми кажи ти, коя е твоята оптимистична мисъл, с която риташ негативните по задника? Ами невъзможното е само дума. Това е една мисъл, която излезе в плуването ми на 71 часа. И много различни мисли. Те си идват на момента, като примерно когато плувах сега, бяха ми се възпалили китките отначало, получих спазъм на единия крак и много други болки в раменете. И когато дойдеш и лоша мисъл си казва в съзнанието, аз трябва да съм приятел с тебе,
не съм ти враг. Заедно трябва да преминем през това, защото аз няма да спра, независимо какво ти избираш. Или ще успеем, или загиваме. Така че... Много ми харесва този оптимизъм. Какво ти е нужно в момента най-много, за да осъществиш? Ами най-много ми е нужен спонсор, които да повярват в идеята и в мене. Аз доказах, че е възможно, но трябва да повярват в мене, в екипа ми, в каузата, защото всички заедно ще успеем. Това не е мой успех, това е успех на България и на света. И ще успеем, трябват ни спонсори и това е най-важното. Скъпи спонсори, невъзможното е само дума. Слоганът ви е готов, безплатен, от всякъде, разбирате ли? Вземете го, Теодор, вземете го, само ще спечелите от мен. И ние също печелим от тебе. А имаш ли обикновена работа, нормална работа, в която не плуваш по 71 час? Да, аз когато се готвих, ставах в 4-5 сутринта, тренирах по 4 часа, отивах на работа, след това и обедната почивка тренирах пак, след това на работа и после пак тренировки. Вече. И беше на сцен изключен. Работя в общината. Къде? В община Русе. Като в един превантивно-информационен център. Превенция правим и обучаваме децата. Връстници обучават връстници и запълваме времето с позитивна енергия, с различни събития. Отново помагаш. Отново помагам от твоята работа, екип. Пак. Да. Кауза до кауза. Много се радвам, че се запознахме с теб. Много ценна среща. Мисля, че това и се надявам от това ти участие да се случат след това още много хубави неща. Спонсорите да са минимума, което да си намериш. Щастието е най-малкото, което мога да ти пожелая. Само да подаря една шапка на моя екип. О, е, благодаря. Която е Тим Цветков. Тим Цветков, бейби. Добре. Несумения мечтател. Да не ми се мокри писател. Да не се мокри писател. Тук пише, отстрани ще скрия марката, но много яко. The Unbroken Dreamer. Несломимият мечтател, нали така го каза? Да, несломимият мечтател. Страхотен си, Теодор. Аплодисменти за него. Благодаря ти за този разговор. Скъпи зрители, той то от нас, но за сега. Вие не забравяйте, че докато чакате да се случи някакво чудо, имаме едно клипче за вас в нашия YouTube канал, поне едно. Гледайте ги всички. Айде от мен да мине. Айде, чао. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.